Levisham. Levisham. Roberto, do mene vo pleavo. Levisham. Това е спирката на градчето си, бе. Ето тук е едно интересно кръстовище. Внимавам. Виждам Channel Tunnel отдалеко. Ето е табелата, Channel Tunnel. Ето е табелата. И това е моята посока, A20. И отсреща пише A20. Long Beach Channel Tunnel 61 км. Тай как 61 бе? Channel Tunnel 61 км. Long Beach 6 км. Okay. How was it?